приятели! Днеска ще играем тока-бока. Тока-бока! Чин! Оренче за мен, не знам кога, инче това си платих цяло. И къщи някакви. И хора да ви кажа, че на мен в септември ще ми купат iPhone 15. Айде сега трябва да си направим геоплей. Добре, това е добро. Това не ми харесва. На мене ми харесват тези. Трябва да ги... Айде, почваме ново. Ще бъдем голямо. Е така, са косичка. Тази коса е много яка. Не друг. Оле, той има много коси. Моля, коя трябва да си избера. Дай. Оф, майко. Не. О май гад! Няма ли просто нормална коса? Ето. Е така. Това е много яко. Брада. Не ми трябва. Аз съм удар. Носа ли? Тата не носи. Това са аз. Хора, да ви кажа, че това е нормално кашляне. Нищо не знам, хора. Това е много трудно да се изпира. Дай. Не, хора, си пея. Не знам какви песни. Добре, за устата. Айкай съм си индоруи. Е така по-яко. Са тези костюми. Майко, ама трябва момчешко. Това е много яко. Дай. Хора. О май гад. Мисля, че това не е ли. Мамо! Иначе хората ви кажат, че аз не нося. Как изглеждам? Трябва да си направим къща. В 2018 направено тока-бока.
моят сладки тук. Ай, сега къща трябва да си правим. Са тези къщи. Айде да направим хотелче. Това просто нещо да правим ние, да е готово. Оле, хора, много яко. Дойдех. Отивам. Айде, байпам. Ох, аз се изморих от работа. Трябва да малко да спустинка. И приятели, това ще бъде първа част и чао!